Във връзка с текущите записвания за студентски обмен по програма Еразъм, Международен отдел на Медицинския университет във Варна организира среща между студенти, които са провели стажа си през изтеклото лято и желаещите да участват в мобилност през 2023-2024 година. Студентите, преминали през стажовете, разказаха вълнуващи истории на колегите си. Тази мобилност е едно споделено изживяване, едно незабравимо приключение, което, ако имаш възможност да го изживееш, то е само сега, докато си студент, научих изключително много нови неща. Бях в кардиологично отделение, срещнах невероятно отношение от страна на лекари, от страна на медицински сестри и екип. Запознах се с изключително много нови хора от различни националности, други студенти по Еразъм. Пътувахме, сформирахме се като компания и като група приятели заедно. Пътувахме изключително много в околните градове около Лион. Отидохме до Швейцария. Беше страхотно. Лион завинаги печели сърцето ми. Част от мен завинаги остана там. Много съм благодарна и благодаря на нашите координатори, че помогнаха и съдействаха през цялото време. Отговаряха изключително бързо на всеки въпрос. Бяха на среща за нашите нужди. Благодарна съм и ако имам възможност, бих отишла пак. Имаше езикова бариера, имаше културен сблъсък, защото срещнах много различни националности там, които първоначално бях като едно дете, просто имах нужда да разширя малко мирогледа си, кръгозора си, но цялото преживяване е изключително обогатяващо, социално обогатяващо и съм много благодарна. Един месец бях в нефрология, вторият месец в хирургия. Знанията и опитът, които получих там, трудно могат да бъдат описани с думи. Получих знания, които са ми изключително ценни. Вторият месец, който прекарах в хирургията, беше също невероятно. Имахме възможността всеки ден да бъдем по минимум 6-7 часа на операция. Започнахме в 9 и свършахме в 3-4 след обяд. Това беше също изключително полезно. Освен това, създадох контакти с много лекари, специализанти, с много колеги, както и от чуждоезиковото обучение. И имах възможност да обменя и с тях много на опити. Се надявам и за бъдеще да бъде така. Аз отново ще се повторя, но оставих сърцето си в Румъния. Обещах, че ще се върна и знам, че ще го направя. Затова насърчавам абсолютно всеки, който има двоумения. Просто нека да се впуснем в това приключение. Преди малко споделихте с колегите си от другите специалности, че контактите, които сте започнали, някои от тях вече са в развитие и ви предстоят научни разработки с други ваши колеги чужденци. Разкажете ни малко по-подробно за това. Да, точно така. С лекар-специализант, той всъщност от Марокко, имаме една идея да разработим клиничен случай относно пациент, който беше в клиниката по нефрология и с него живот и здраве да участваме на международно събитие. Един месец бях във вътрешно, един месец в хирургично отделение, които и двете бяха свързани с трансплантология и достатъчно хирургичното беше и с други обща хирургия свързано. Самата мобилност включваше така доста дейности в вътрешното отделение. Ни преподаваше доктор Пилецки, който има доста така опит с чуждестранни студенти. Той е голям образ, изключително начетен, изключително така добронамерен. Превеждаше ни с пациентите. Не сме имали възможност, нали, директно да говорим с тях, тъй като много малко поляци всъщност знаят английски на ниво, така да им е комфортно да го говорят. Но аз лично имах така ентусиазма да се науча поне да чета полски някои думички и се опитвах, нали, да разбирам и като цяло, нали, да се опитам да участвам, нали, в обществото, нали, да е по-комфортно. Някои от студентите кандидатстват за преддипломен стаж. Такъв е случаят с Красимира и Мартин, които се връщат от Рошток. Стажа по хирургия протече в университетската им болница, стажа по АГ в една друга болница. Бяхме ежедневно включени в ангажиментите на клиниката, т.е. още от втория ден при мен лично, прекрасно мисля, че още от първия ден тя фигурираше в списъка, както и аз, нали, за операциите. Бяхме първи асистенти. Комуникацията с по-висши стоящите органи също беше много добра, т.е. по време на операция с завеждащия шеф на клиниката съвсем нормално разговаряхме кой какво е правил през уикенда, така че това е едно много приятно усещане да не се чувстваш по-различен от останалите. Този опит кара ли ви да искате да продължите работа някъде навън или предпочитате да останете тук?
опита ми помогна да видя, че Германия е една добра възможност и в момента реалистично мога да преценя плюсовете и минусите на Германия. А също още не съм взел решение как ще протекат следващите ми месеци и години. Сега наистина ще се даде малко почивка, но определено Германия след тези 5 месеца опит са една добра възможност за първо работно място. Бих казала за себе си, че гледам навсякъде, не ограничавам погледа си, тъй като виждам добра възможност за реализация както тук, така и в чужбина.